Чем идет? Помни? Ама няма абсолютно страшно, нищо страшно, те да гледат птици. А, мен не ме е страх, че е. Не, не е страх, мен нас ще... Какво се притесняваш? Аз имам най-страшното нещо, което може да стане, да обслужи някакъв ефир, аз му правя в национален ефир. Не. Мила, сега не трябва всички да се сравняваме с теб. Защото дори баба ми не ми направи забележка след това. Ами това не се знае. Айде, вярвам да видим кое ще направи. За един чизкейк. А. Добре. Здравейте! Техника, знаете. А, здравейте и добър вечер. Вие сте с петото поред издание на писателите. Видеорубриката на Ащчета, която цели да ви запознае с съвременни български автори, писатели и поети. Рубриката ни се излъчва благодарение на ProCredit Bank и OzonBG, в чието студио сме. Не знам дали сте го виждали, но е много яко. Днес на гости ни е Ралица Генчева. Здрасти, здравейте. Рали. Как си? Супер. Рали е родена във Варна, морето и сините вълни. В момента се занимава с employer. Да. Employer? Да. Да, има... А някой друг път ще го обясним. Да, да, няма сега да говорим за това. И има три книги зад гърба си до момента. Като първата и дебютна буквално. Книга. Буквално. Така ли казах? Не, не, буквално са зад. Буквално са зад нас. Да. Дебютната и книга спечели наградата на моята любима книга за 2016 година за любима поетична книга. Книга три пъти в изречението. Така. Наскоро изненада и абсолютно всички нейни фенове, като обяви, че пуска в предварителна поръчка новата си книга, която май никой не очакваше все още. Още повече, че и тя сподели след това доста пикантни така, подробности. Така ли? Да. После ще разкажеш. Да. Да, започваме. Знаете, рубриката е, предполагам, ако сте ни гледали, рубриката е в 4 етапа. Като за последния ще имаме нужда от вашата помощ, така че може да задавате своите въпроси в коментари отдолу, не под бюрото, под видеото. И Рали ще ви отговори лично в последната част на рубриката. Да. Така. Сега, не питахте вече как си, но все пак как се чувстваш? Добре ли си? Добре се чувствам. Чудесно. Това е най-важното. Не е топло. Добре съм. А, прожекторите, може би. Да. Първият етап и първата част на нашето интервю е ще ти задаваме въпроси тип асоциации, за да може да поразчупи малко обстановката и аз да спра, нали, така, да правя лапсуси. Така. Значи, почвам поред. Изненадай ме. Ще ти изненадам. Знам, че много обичаш да свириш. Да. Гледала съм доста твои видеоклипове във Фейсбук и мисля, че във Фейсбук си ги качвам. На пиано. На пиано, да. Коя е най-любимата ти песен, която обичаш да изпълняваш на... All of Me на John Legend. Определено е най-любима. Добре, а в тази връзка, ако може да си, ако трябва да си опишеш живота с една песен, я ще е тя. Доскоро беше, има една песен Another Love се казва на Тамодел. Да. Който между другото ще има концерт през февруари тук. Не. Да, ако някой не знае. Да. Аз го следя. Добре. Сега, ако трябва да опиша, може би на Ed Sheeran Perfect. И паспо. Добре. Да, много, много е хубаво. Защото си супер лъчезарен човек и просто... По-подхожда от предната. Да, смисъл, да. Разбираш, да. Ако трябва да... Кой литературен герой или героиня би избрала да поканиш на вечеря? Сега това е вече много трудно.
Понеже са много или са малко? Не, по-скоро са много, но се чудя дали някой, който... В смисъл, дали да разсъждавам по-практично, така да се каже, или какво ме вдъхновява. Може би да, гнилата това се изправи рамене, бих я поканила. Тя ще е. Да, ако приеме. Традиционна българска да. Вечеря. Добре, има ли книга, чийто край би пренаписала? Не, честно казвам. Не мисля, че обичам всички книги да ме изненадват. И някой път дори да съм разочарована, предпочитам да си стои така книгата, отколкото да си каже, тя може да завърши по-добре. Защото все пак всякакви книги, дори по едно време ми беше писано всяка книга да завършва с хепи енд. И имах нужда някакси малко по-реално да... Напълно те разбирам. Да. Аз не обичам книги с хепи енд. Добре, а има ли такава книга, макар че горе-долу на отговорът ти на предишния въпрос отговаря, има ли такава книга, която би искала да видиш? Да видиш продължение нейно? И ако да, коя? По принцип, аз много съм голям фен на Богдан Русев. Той спря да издава книги, но са ми любими неговите книги, тези, които са издадените. И ако мога, бих го накарала да пише още такива. Чудесно. И да довърши ела при мен и други разкази. Още малко имаме разкази. Имаме плюсове от екипа. Кое е любимото ти място от книгите? Ако кажеш Хогвартс. Място... Може би Париж. Обичам много да чета книги за Париж. Да. Чудесно. Обичам и града. Така че това е място, което според мен подхожда на много истории. Независимо дали са любовни, по-драматични и така нататък. Добре. Има ли такъв литературен герой, който да те е водил и вбесил в поведението си? Със сигурност има. Трябва да се сетя точно. Дразят ме мързеливите образи като цяло. Примерно в Изворът има много такива персонажи. Неамбициозни хора, посредствени, такива, които са раболепни. Такива персонажи много ме дразнят. И затова и може би такива книги ми харесва, защото те противопоставят едните на другите. И да, и в живота такива хора ме дразнят. Пач. Говорих преди малко за музика и за книги. Има ли песни, които ти напомнят за някои книги и обратното? Може би поезията най-много е свързана с музиката. Някой път, като чета поезия, просто си представям на какъв фон ще звучи тя. Но за романи не си представям много музика. Някакъв драматично. Да, но примерно за поезия си представям такива много хем лежерни, хем драматични песни. От тези, които хем са чил, хем са много смислени. Да. Сега не знам, за точна песен не се сещам. Добре. Аз като цяло, нали, ако песни на имена и артисти... Няма да те питам. Не съм. Да. Няма да те питам. Ако има такива въпроси. Добре, кое е последното нещо, което правиш преди да излезеш в къщи? Казвам чао на хипи, на кучета. Казвам му чао и така. Така е си за мен. Добре, сега ще помоля да довършиш ни 4 изречения. Добре. Имало едно време? Повече вяра в хората. Писането е? Писането е бягство и спасение. Двете. Не мога без? Георги. Тя го погледна. И любовта е? Любовта е магия. Дори няма дума за нея, която да... И последен въпрос, да. Как е хепи? Хепи е добре. Расте? Не расте. Значи не искам, ти си втория човек, който ме пита дали кучето расте. За тези, които не знаят, кучето е мини чихуахуа и спря да расте някъде на 2 кг и 300 грама. От тогава си е толкова, вече половин година си стои. Но... Така че расте само на, дори не мога да кажа и на акъл, за съжаление. Но пък е много сладък. Да, много е сладък. Много е добродушен, това е по-важното, че има добро сърце. Не съм го виждала на живо, но твоите снимки и сторите е толкова сладък. Може да го докараме, ама не казахте. Мисля, че щеш да е доста интересно тук да. С кабелите. Добре, минаваме към втората част. Помолихме Рали да донесе 2 или повече книги,
които са важни за нея, са и повлияли по някакъв начин. Какво си ни донесла, да видим и разкажи малко за тях. Добре, донесох 3 книжки. Не можах да си избера. Има много други, които не можах да взема. Примерно на Ева Енслър много харесвам книгите. Страхотни са, аз и нея харесвам и всичките те толкова лекции и така нататък. Но мисля, че са във Варна, затова не с мен. Взех на Елин Рахнев Зелда, която много ми харесва. Да. Стилът на писане мисля, че е нещо различно от всички други поети, които съм чел български. Така че тази книга от първите изречения много ме докосна и много ме жегна. Взех на Радослав Гизгинджиев Повече от любов, тъй като Рая в една приятелка, но Рая ми беше ми още по-любима. И двете, всички книги наравно много ми харесват. Той е противоречив писател. Аз обичам такива, обичам нещо различно. Няма нищо, ако си го чела, доста е различен и понякога е труден за асимилиране. Трябва човек да е отворен към всякакви, как да кажа, сфери. Малко, има малко, може би, мистерия. Любов има много, езотерика, може би малко. Общо взето, той е доста многопластов и това ми харесва. И много емоция. Това е нещо, което ме грабна в него. Да. На Рай, с която нали, не можах да донеса, на Рай просто си изплаках очите там на всичките части. Така че аз обикновено така преценявам книгите. Ако предизвикат емоция, значи явно ми е харесала. Айн Ранд, книга, която нали, тя не е толкова емоционална, макар че когато пуснаха Железопътната линия, аз пуснах една сълза, нали, след такава голяма борба. Но Айн Ранд, Това се прави рамене, ми е един от любимите романи ever. Просто много силни персонажи има тя. Много хора казват, че се повтаря в книгите, че има горе-долу ни същи типажи. Но аз съм и аз човек така на крайностите, както си говорихме за тези хора, които много не толерирам. И това ми хареса в нея, че всъщност силните персонажи мотивират много, наистина много. Аз такива книги за самомотивация и такива неща много не чета, но примерно романи като този, в който има един силен персонаж, много повече ме вдъхновяват от книги за self-help и такива подобни. Така че тя ми е абсолютен фаворит. Взех най-тънкия том, за да не ги нося. Защото другите са по-големитки, но да, препоръчваме на всеки, който не е абсолютна класика. Пише и на нея, че аз не знаех, че е втората най-продавана в щатите след Библията и мисля, че има, че има защо да определен. Добре, като сме почнали си говорим за четене, имаш ли предпочитания към жанровете или експериментираш? Експериментирам с абсолютно всичко. Най-малко чета любовни романи от тези сладникавите. Но в гимназията съм чела и такива подобни от рода на дявола, носи прата, такива. И според мен човек трябва да си градира някакси в литературните си вкусове. Сега не мога да сравнявам Рад с дявола, носи прата, обаче пък в този период от живота ми, сега човек някакъв млад на 14-15 години, там колкото съм била, мисля, че е напълно приемливо да си и на Пао Коелю, всичките съм ги прочела като... като студентка май бях тогава, така че общо взето мисля, че има някаква еволюция, но не се стикова в определени жанрове. Опитвам се от всичко да... По-малко. От всичко по-малко, да. Като в музиката, нали, като кажеш всичко слушам, ама така е, всичко чета. Да, с това няма нищо лошо, по-добре да се... Да придобиеш малко... Без, нали, без такива много повърхностните романи и сами абсолютно ги избягвам. Не обичам книги, които не събуждат никаква мисъл или емоция в мен. Нали, просто нещо, колкото да отбиеш времето. За мен четенето не е отбиване на време. Напротив, за мен четенето е много пълноценно прекарано време и ако прочета нещо повърхностно, по-скоро имам чувството, че съм си изгубила пълноценното време за четене в нещо не толкова смислено. Тук съм напълно съгласна и мисля по същия начин, ако една книга не може да предизвика никаква емоция в мен, значи не е моята книга или просто избягвам вече, нали. Напълно те разбирам и съм на твоето мнение. Сега да минем към въпросите за въпросните 3 книги. Честно, и още една скрита. И още една скрита, която ще покажем после. Добре. Да. Трудно ли ти беше решението да издадеш първата си книга? Ами да, то всъщност първата мисля, че винаги е най-трудно. И как се реши?
Ами как се реших? Общо взето доста излязох от зоната си на комфорт, въобще с издаването на книга, тъй като аз си работих като аудитор на банки, финансови институции, т.е. тотално различно нещо от писането. Но писането ми е от хоби от много време. Аз имам стихове от 2007-2008 си, ги пазя, даже ги публикувам някои вече с последните книги. И просто си направи страница, тя стана по-популярна в интернет и аз не бях мислила за издаване. Хората ме питаха, няма ли да издадеш книга, кога ще издадеш? И аз тогава не знаех, нали, как се издава книга. Нямах абсолютно никаква представа и никакъв досег до този свят. Издателския, така да се каже. И тогава всъщност реших да пиша на едно издателство, което ми се виждаше така по-напредничево. Издаваше, нали, млади, съвремени български поети. И реших да пиша, да видя какво ще стане. Пратих ръкопис, но ме отхвърлиха и съответно идеята замря за една година, защото не знаех, че има друг начин. Нали, в моите очи, как се издава книга, пращаш ръкопис, одобрявате някой, публикувате. Не те харесват, не те публикуват и не издаваш книга. И това е. И общо взето гадно беше, обаче си, нали, позабравих го. И после запознах с Георги, моята половинка, той е зад кадъра, но на много хубав. Чакай да знаете. Поем, да, да. После ще пратим снимка. И без телефон. Без телефон, да. И всъщност той тогава, след като и той видя, че постоянно получавам такива въпроси и самия ме пита защо не издеш книга. Аз му обяснявам, ми пробвах, писах на едно издателство, но не ме одобриха. И тогава той ми каза, защото беше издавал бизнес книги, ми каза, всъщност ти можеш да се самопубликуваш, което аз не бях запозната изобщо, че има такъв вариант. Така че се спрях на този вариант. Мислех, че е много страшно. Пак той беше човека, който каза, не е така, много е лесно, много бързо става. И общо взето за един месец, откакто пратихме ръкописа на издателството, в което се самопубликувах, книгата вече беше готова. По-скоро това, което тази книга, това, което, нали, направи за мен като, и като урок, и като услуга, беше, че ми отвори очите за много неща, за които аз бях тотално. С които бях тотално незапозната, като, нали, човек от корпоративния свят си представях, тъй като цял живот чета и за мен самото четене и книгите са нещо много романтично и си представях тази общност на писателите, на издателите като нещо така много сплотено и хармонично и всъщност срещнах толкова много пречки с, нали, особено като писател, който се самопубликува, което е, нали, някакъв като черната овца за повечето писатели и общо взето на всяка крачка срещах някаква трудност. И това наистина много ми, не знам, на много неща ме научи, много ми повля и с много неща трябваше да се справя. Т.е. на всеки път, когато някой ме спираше, трябваше да намеря някой път, който да ми помогне. И добре, че, нали, имаше такъв баланс. Но като цяло това беше първата книга, ми отвори очите за тези неща и така малко читателите бяха тези, които ми върнаха отново това усещане за романтизъм, вълшебство и така нататък в самото издаване, в самото писане. Иначе можеше да се откажа по някое на някоя спънка. Че щеше да се откажеш? Ами, не знам. По-скоро щеш да ми коства много повече. Защото трябва да има баланс. Ако ти срещаш само отпор, губиш мотивация. Ако има някой, който да ти вдъхва някакви сили, тогава се уравновесяват нещата. Аз мисля, че писането е нещо много интимно. Обаче вече издаването не е. Нали, ти пишеш за себе си най-вече, заради твоите емоции, но издаваш заради хората. Ти не издаваш заради себе си, нали, от някакви егоистични подбуди. Издаваш, защото някой те е питал, защото виждаш, че някой има да, желание. Така че... Бра, тъй като каза, че читателите ти са дали... ти помогнали с съответно фидбек. Нали? Да, с обратната връзка и са те подкрепили. Ти имаш страшно много фенове и читатели. Разграничавам двете неща, защото ти освен да пишеш поезия, имаш и една третата ти книга е нещо съвсем различно, за което ще говорим малко по-късно. Но ти също така публикуваш и много видеа, които са свързани с също отново с третата книга, но и с доста съвети, доста лайфстайл, доста организация на пространството, на живота, на всичко. Очакваш ли такъв интерес, толкова голям интерес да предизвика
и с първата книга, и след това с останалите, защото сега няма какво да си говорим. А, ти сама спомена, че първият тираж на книгата, която обяви преди 5 дни, няма и толкова, вече почти е върши. Очакваш ли да е в такива... Не, със сигурност не. Аз и това е нещо, което получавам като критика много често, е, че като цяло не съм много така уверен в себе си човек и винаги тръгвам с най-малкото и най-консервативното, нали, да пусна по-малко тираж, да, нали, така и така. И аз за мен целият този въпрос, нали, ще кажа, защото не ми харесва толкова, защото... Какво значи фенове и така нататък? Нали, аз въобще, аз не деля хората на... Да. За мен всеки се е еднакъв. И това, че има хора, които ми пишат, или такива, които гледат видеята и четат книгите, нищо не значи. Тоест, просто им се радвам, но въобще не се възприемам като нещо повече от който иде. И в тази връзка, нали, винаги подхождам доста консервативно към нещата. И получавам някой път критика за това, че вследствие на това, ето както сега за новата книга, пуснах по-малък тираж. В смисъл, не пуснах по-голям, защото не бях сигурна как ще тръгне. Това се случва всяка една книга. Обаче обикновено мога да реагирам. После сега дори се оказа, че не мога да реагирам. И това понякога пак така ми е малко като спънка. А иначе хората, които... Нещата, които споделям, са от повече сфери, защото не съм човек, който може да види нещо и да се примири. Все едно хората стават все по-материални и ми окей, така е. Бият се на черните петъци, изгазват се там и ми окей, това е положението. В смисъл не съм от хората, които наблюдават и просто казват явно света на там върви, хората стават по-отчуждени, по-зли и така нататък. И се опитвам, нали, дори малко да ревърса нещата, дори за един-двама човека, за колкото и да е. Просто някакъв принос към това да не, ако сме, ако виждам, че нещо върви в лоша посока, да не... Просто не се примирявам, че е така и че няма какво да се направи. Според мен винаги има какво да се направи. И ако всеки прави по нещо, със сигурност нещата могат да се обърнат. Със сигурност. Съгласна съм тук напълно. А втората ти книга, която е Има ли по... Няма да се пресягам много, че тук не мога да се обърна никъде. Ето тук е, има ли по-рано? Не, са преграда. Да. Самата ти казваш, че е доста по... доста по-зряла, доста по... говориш, изподеляш доста по-емоционални и по-болезнени неща за теб в нея. Тук пак този въпрос, който е, нали, подобен на първия... Това е било със сигурност трудно решение да го вземеш, за да споделиш с всички твои читатели и с всички хора и с целия свят всичко, което ти отвътре, защото, както знаем, както и преди малко споменавам, много хора не обичат да говорят за тези неща, държат да си седат вътре в тях и да не ги споделят. Как се реши на тази стъпка да споделиш? Много хора не биха рискували. За мен това е риск. Да, всъщност аз съм страдала от това, че много хора не споделят пряко, тъй като в книгата мисля, че може би за първи път говоря за това, че има бърнаут и, нали, колко време се възстановявах и така нататък. И по време на този бърнаут, когато имах и много паникатаки, ти се чувстваш в безизходица, така да се каже. Не знаеш, аз в началото въобще не знаех, че това е паникатака, какво ми става. Исках, нали, ако имах някой познат, после се оказа, след като аз започнах да споделям, че имам много приятели, които са имали и паникатаки, и бърнаут, че дори не един. Но тъй като никой не говори за това, аз дори не знаех, колкото и да са ми близки, аз не знаех, че са минали през това. И наистина щяха много да ми помогнат, ако просто ми бяха дали някой съвет или ме бяха успокоили или каквото и да е. И тогава реших, че всъщност е хубаво човек да говори с тези неща, защото няма как да помогнеш без първо ти да поделиш и да кажеш в крайна сметка на теб какво ти е помогнало, за да евентуално да помогне на някой друг. Аз като цяло не се притеснявам да споделям, винаги съм на страната на истината и нищо не крия. Нали, аз дори неща като... Там тиражи, бройки, такива неща, които всички издателства, автори кътат. За мен няма. Или пък с Дейси Нико направихме една програма, в която всичко си за споделяме. Нея ще те питам, не бързе. Да. Бързе. Мисълта ми е, че и за личния си живот, нали, примерно за бърнаут, това, което съм минал, няма нищо притеснително да споделиш.
всеки си има проблеми. Аз дори в момента това е нещо, което много ме дразни с всички тези социални мрежи, че всеки споделя само хубавото, само перфектния си живот. А в крайна сметка, докато не споделиш трудността и как си я преодолял, ти няма как да мотивираш някой. Няма това, че да помогнеш на някой. Да, ако показваш всичко е перфектно, просто ще комплексираш някой, може би. Но не и да му помогнеш. Да. Добре, ти вече загадна за програмата с Деси Нико. Можеш ли да ни разкажеш как се роди идеята за програмата ви, как да станеш успешен автор с видеоклиповете и с всичко, което сте направили заедно? Ами, честно да ти кажа, дори не си спомням как се, как се появи идеята. С Деси нещо сме си говорили явно. Може би, мисля, че си говорихме за това, че и двете сме нямали абсолютно никаква представа от издаването на книги, преди да не се наложи. И реално ние не сме знаели какво е търговска отстъпка, какви примерно тиражи са приемливи. Нищо не сме, как вървят примерно цените. Някакви супер такива практични неща. Тотално, примерно, какво значи, каква е разликата между корекция, редакция, какво е това страниране, нали, какво точно се прави с тези страници на книгата. Нали, елементарни неща за човек, който вече е издал поне една книга, но за повечето автори и те като нас в началото изобщо отиваш на среща с издателя, той ти казва нещо или там някакви проценти, хонорари, ти нищо не разбираш, нито какви граници е това нещо, нормално ли е, какво ти говоря, какви са те ТО, нали, търговска стъп, какво е въобще цялото това нещо. И решихме тогава с Деси да, мисля, че от този разговор тръгна всъщност, да направим нещо така, че просто да споделим, за да може хората да знаят. И всяко нещо ново, което разбираме, го споделяме. Например, сега наскоро разбрах как може да се заявиш ISBN, защото до сега не го бях правила с другите книги аз лично, но пък този път ми се наложи да го направя и споделих веднага в групата, стъпка по стъпка. То се оказа нещо много просто. Ама като никой не ти го каже, нали? Да. Трябваш някой да ми го каже на мен и така, така че... И от уста на уста и накрая развален телефон. Е, не, не. Трябва да е точно. Да, за това записвате видеята, за да е по... Да. И всъщност доста фидбек, нали? Да. Доста обратна връзка в твоята дума получихме. Да. Положително от авторите, че им е помогнало. И съответно те за някакви подробности вече, ако искат, се свързват с нас и помагаме с каквото можем. Поне с контакти, нали, за такива неща може да помогне. Да, чудесно. Как избра името на третата си книга и това вече е така популярно Сърце с точка? Ами много постепенно стана всичко с тази книга. Тя не беше... Аз от принцип съм такъв спонтанен човек и, нали, решавам, след един месец издавам, нали, гледам по-бързичко да... Видяхме, гледам по-бързичко да стават нещата. Но за втората книга, тъй като, не знам, исках някакси много... Тя ме може би най-ценна за мен, като... Как да кажа, не е нещо само емоционално, ами нещо, което може да е практично и наистина да промени на някого живота, не само да го разчувства. Така че тази книга беше много специална за мен и исках всичко да е перфектно, изпипано и така нататък. И доста време си я готвих. И съвсем малко по малко. Първо тръгна, хайде да има сърце на корицата. После редактора предложи сърце с някакъв символ. Даже мисля, че това си има дума за това нещо, но не я запомних, тъй като е много сложно, той такива използва. И дизайнерката го направи с сърце и с точка. После чудих какъв цвят да е книгата. Една дизайнерка ми каза, провери си на всеки цвят, от който се колебаеш, какво значи всеки цвят. Защото, примерно, това цикламено си има една символика. Сивото има, примерно, символика на застойна, инертност. Цикламеното, примерно, е промяна, трансформация, точно каквото символизира книгата. Жълтото и то е щастието. И всъщност малко по малко така се навързаха нещата, бавничко. А заглавието с една приятелка си говорихме, тъй като пратих ръкописа на 10 човека, приятели, да ми кажат мнението си, ако видят нещо някъде, че има нередно. И тя всъщност я прочете и в първата глава се говори точно за нещата, които са ни учили и как ни учат грешни неща цял живот. Специално за щастието и за имането на повече неща. И с какво се свързва това да имаш повече неща, колко е хубаво, така нататък. И всъщност, в крайна сметка, първата глава се казва, че ни учат грешно, реално. Че това е нещо, което много често ни е наложено отвън. И с нея стана дума, нали? Тя казва, много ми хареса това изречение, че са те лъгали какво е щастието. И си казахме, дека да го направим на заглавие, ама не е ли много дълго? Еми много е дълго, те моите всички са такива, аз даже като трябва да ги изборя трите и се обърквам, запесвам тотално.
И много ни хареса. Приложихме го и на редактор, на другите хора, които бяха, от които искат мнение. Всички много им хареса и така си навързаха. А за минимализма ти споделяш в книгата, но може ли да кажеш как се, да ни разкажеш така накратко как се запали по него? Знам историята ти за пътуването до Варна с едната чанта, да, и така, но ли, разкажи ни как също взе тази стъпка да е твоя начин в живота, за да разчистиш всичко и да... Аз трябва да ти кажа, че мога да разчиста част от нещата, да, които споделяш, но все още не мога цялата. Да, това повечето на приятелки това казват, колко хубава идея за минимализма, колко ти е хубав гардероба у вас, колко е хубавичко. Ама аз не мога така. Така че много, нали, всеки трябва да си го усети. Аз много, много голяма част от живота си не съм живяла изобщо по този начин, дори почти обратния. Така че разбирам всеки, който още не е готов или пък никога няма да бъде готов да направи тази стъпка. Просто при мен промяната беше много голяма във всичко външно, като обстоятелства в живота ми, вътрешно също, да, някаква трансформация. И просто това движение пасна перфектно в картинката, защото бях започнала вече да се освобождавам от всички излишни хора, да, примерно неща, които съм таяла в себе си, не съм простила да почна да си ги пиша, да си воля някакви диалози, само и само да изчистя емоционално колкото се може повече неща от себе си. И разчистването на физическото пространство за мен дойде може би най-накрая, което по принцип се случва обратното. Човек започва да разчиства физически около себе си, получава такъв, как се казва, прилив на енергия, на свобода, на креативност и си казва, това е много готино и започва, нали, и с другите неща продължава вече нещата, които му тежат емоционално, докато при мен стана обратното, физическото най-накрая беше останало за най-накрая. И просто си го усетих. Така започнах. Намерих първо, прочетох книгата на Мари Кондо. Много се запалих там по нейния начин на подреждане. Но Мари Кондо, въпреки че тя самата е минималист, тя ни казва, тя ни говори главно как да подредим, но не толкова да изхвърлим. Тя казва, запазете това, което ви е любимо, но може да са 1000 книги. Или за книги, да, не е най-добре. Примерно да са 1000 нещо си. 1000, примерно, роклички. Да, ако това ти е... Ако всичките ти харесват. И хората, в, нали, както и аз бях тогава, хората си мислят, добре, ще оставя всичко, което ми харесва. И това ми харесва, и това, и това, и това. Тоест не отсяват толкова много неща. Първоначално не се освобождаваш много неща, по-скоро си ги подреждаш, но така много колебливо подхождаш. Докато вече, после като открих идеята и за минимализма, и попрочетох и гледах тогава и много видеа, следя много минималисти, толкова много се запалих, просто веднага усетих, че това е нещо, от което имам нужда. И така е, с поусещане си го намерих и започнах с това. Добре, има ли... коя е... Не, има ли. Коя е най-голямата трудност, която си срещала при писането? В самото писане не съм срещала кой знае какви трудности. Тоест, като липса на вдъхновение и такива неща, аз мисля, че... Винаги човек има емоции, които да го вдъхновят да пишат, дори да има някакъв застой, те пак ще дойдат. Това не е... Това на мен не ми е професия, т.е. аз не съм длъжна постоянно да пиша, дори за поезията почти изключително малко време отделям, тъй като бързо се пишат стихове общо взето. Но това, което ми е може би най-голямата болка, е това, което ти споменах, че... самата среда някакси не пасва на моите усещания и затова все повече страни от нея, малко или много. И просто ми е болка това, че не знам в България, не знам по света как е, все там ми се виждат по-добре нещата, но може би пак е така, че разделят се публикувани автори, да, самопубликувани автори. Не са толкова толерантни хората един към друг. Нещо, което, нали, има тая психология, че трябва някой едва ли не да потъне или да очерниш някого, за да изплуваш ти, за да се покажеш по-добър. Да. В крайна сметка аз мисля, че ако всички вървим нагоре, много повече всеки ще върви нагоре. Нещо, което не можах да намеря толкова като разбиране. И това е нещото, което срещам вече по-малко като трудност, тъй като започнах да избягвам такива неща. И да наблегна на читателите и те да ме зареждат, вместо да се ядосвам за глупости, тъй като това е нещо, което не можеш да контролираш така или иначе. Да. И това е може би най-така
нещо, което най-много ме жегва в цялото, в целият процес на писане и на издаване. Добре. Значи, миналата седмица, както вече споменахме, ти обяви новата си книга, която изненада всички нас. Разкажи ни малко за нея. И себе си. Разкажи ни малко за нея, за идеята за нея. А всъщност тази книга беше... Просто си събирах стиховете, които пишех. Не знам колко време назад. И бях решила, когато се събера достатъчно, да ги издам. Но те се събираха. И аз си бях казал, добре, може би другата година, по някое време ще издам. Обаче, преди, може би там към 7-8 месец от бременността, ме офана някаква треска, че просто трябва всичко да се свърши много бързо. Мисля, че това е нормално горе-долу. Другите времени, които ни гледат, могат да потвърдят. И просто исках и на работа, и за книгата, просто всичко някакси да си наредя всички несвършени неща. Не знам, така го усетих и така реших. Затова книгата за една седмица, дизайн и всичко там направих, мина корекция, редакция и в смисъл много, много бързо стана всичко. И така, така стана. В смисъл, тя си беше планирана като книга, просто не беше планирана за сега. Изведнъж реших, че сега ще е. И винаги се опитвам да се доверявам на интуицията си. Тоест, ако тя ми каже сега издаваме. Нали, може да е трудно, може никой да не иска да печата, обаче ще е сега. И това е, книгата е много, пак е много лична. Опитах се, този път исках да изглежда по съвсем различен начин, да я покажем и вече. Да. Ето я, тя е във формата на кутия. Може да се... Да, хубаво е да се отвори. Да. Все пак. И когато я отвориш, вътре има картички. Ето такива. Всеки стих с една отделна картичка. 50 са на брой. Доста изглеждат. Всъщност са 50. И всяка от тях, ето такива са. Може да после да си я подариш на някой или да си я сложиш в рамка. Идеята ми за... Въобще цялата идея зад това беше... първоначално, че просто може да нещо да ти хареса и да искаш да го подариш. Тоест да споделяш литературата по някакъв начин. Нещо да те грабне и да не даваш на някой книгата, после да си я чакаш. Просто може да му дадеш картичката. Нещо, което усещаш като специално и да го направиш като подарък. Нали, после се оказа, че хората и сестра ми в рамка си сложи стихчето. Всякакви такива идеи. И всъщност си прилича малко на подарък, защото аз съм най-големия сигурно фен на Коледа. Това за мен е най-романтичният празник. Ти май не си. Нищо няма да казвам. Добре. Аз, ти няма да ми убиеш Коледния дух, няма... каквото и да кажеш. Аз съм сигурна. Надявай. Вашия дух не умира така. Да. Така че много исках да е за Коледа и те прилича така. Да, да. Но когато качи видеото, защото ти качи видеото как я отваряш, да, и самите картички, първото нещо, което ми хрумна, беше да подариш любов. Не знам дали е... Знам, но хубаво, ще го използвам. Мерси. Но е, наистина е много, много е чудесно, точно защото можеш да я споделяш. Да, много прекрасна идея. Просто... Надявам се да хареса и на хората. Ще се хареса. Уверявам те. Видях от едно стори, това е много популярна дума вече при нас. Стори. Вкарвам хаштаг. Така, разбрах, че всъщност още преди да обявиш с пост или с каквото и да е, вече имаше поръчки за нея. Да, всъщност. Изненада ли се? Много се изненадам, защото аз просто си правих сайта на книжката. Да. Като един WordPress гуру, нали, в кавички, защото колкото и да трябва да занимавам с WordPress, не съм най-големия фен на това. И си бях, нали, работя си в страниците, постоянно си публикувам каквото, докъдето стигна, защото общо взето, не знам, имам някакво чувство, че ми бъгва нещо и ако не го публикувам, просто се изгубва като промяна. Затова съм като тези хора, които постоянно искат апдейт. Да. И така, докато си правих сайта, си бях споделила стори, че си правя, нали, от компютъра, че просто си правя сайта на новата книга.
Но той не беше излязъл никъде, т.е. не бях споделила никъде линк. Просто като влезеш на моя сайт и най-отдолу там, като скроваш и се появява като продукт, нали, да, новата книга, която аз си обработвам в момента. Обаче имаше той бутона поръча в началото. И много хора поръчаха всъщност преди въобще да си завърша сайта и да си го обявя, за което много им благодаря. Бях много приятна. Първите изненада. Поръчки. Да, това са бяха първите поръчки. Добре, книгата излиза на 10-ти? На 10 декември. Да. Са ми обещали дано да стане. Ще стане. Се нарежда. Напомням на нашите зрители, че могат да задават въпроси под видеото, защото съвсем след малко, след един въпрос, ще минем към тях. Последният ми въпрос към теб от тази сесия е: Жени, как си? Остави книгите, остави как си изглеждаш лъчезарна, щастлива. Как е живота, така да го кажем? Как е? Как е? Това звучи много лошо. Много ларш. Много ларш. Готова ли си за бъдещото приключение, което ви очаква с Георги? Ами... Георги е усмихнат. Той е готов. Готвим се. Общо взето. Психически сме готови. Поне се надявам да сме. Вълнуваме се много. Това е смисъл. Добре сме, като съм зле, нали, като съм добре, не мога да измисля. Какъв проблем да ти кажа, да, добре. Някакви ежедневни грижи. Но като цяло съм се чувствам добре и доста бременността. Мисля, че е един от най-хубавите периоди на една жена. Смисъл, нещо, което много специално го възприемам. Нали, това да носиш живот, да очакваш, си е вълнение, което няма как да го с нищо друго да го замениш и да го усетиш. И ние си искахме да си имаме дете, така че сме много щастливи в момента. No. Чакаме да се появи с нетърпение. Добре, минаваме сега към вашите въпроси. Гледам въпроси. Така. Диляна Денева има въпрос: свързват ли се хора с теб, които търсят личната ти подкрепа, свързана с техен бърнаут? Да, да, това е нещо, което почти всеки ден ми се случва. А това натоварва ли те по някакъв начин? Не, не ме натоварва. По-скоро се радвам, че мога да споделя опит и мога да споделя на мен какво ми е помогнало. Много често се стига до супер практични въпроси. От рода на искам да отида при психолог или нещо такова, препоръча ми някой, как точно при теб се стигна до това и така нататък. Ако е случай сходен на моя, се опитвам да помогна, тъй като аз имах бърнаута, то е професионално прегаряне, т.е. при мен беше от преработване. И когато някой се свържи с мен и ми каже, аз нали имам паника атаки, но те са завършват, примерно има проблеми с семейството. И по-малко мога да помогна, тъй като при мен си беше по-скоро от преработване. Изцяло, но се опитвам, много хора са в тази ситуация в момента, опитвам се с каквото мога да помогна. Поне малко. Нали, в такива моменти понякога малкото е достатъчно. Да кажеш на някой, че минава със сигурност, че ще мине един ден, да не се притеснява за колко време примерно е минало при мен, за да си в каква степен примерно се намира, защото зависи от степента на някой път, може да се оправиш много бързо. При мен просто бях вече някаква крайна, почти на спасяема фаза и сигурно половин година се възстановявах. Така че определено връзката е полезна. Добре. И ми се случва много често. Миглена Денева пита, огромна ли е библиотеката ви у вас или е минималистична? Не, Милена, библиотеката ни е много малка. Дори някои от любимите си книги не можах да ги взема, защото съм ги подарила или дарила. А обикновено каквото прочета, го подарявам или го дарявам. Много малко книги съм си оставила вкъщи. Най-скъпите ми, може би, имам 20 заглавия. И общо взето, плюс тези, които ми предстои да прочета и още не съм дарила. Така че ми е много малка библиотеката вкъщи. Беше доста голяма. Носихме в читалища с кашони книги. И общо взето с книгите много хора. Аз уважавам това, че хората с големи библиотеки, които искат да си пазят или да пазят за следващи поколения. Аз предпочитам, когато усетя вече емоцията на книга, да си я да предам нататък. Добре. Също въпрос. Новата книга има ли е по книжарниците или ще я има ли, защото тя излиза? Новата книга ще има по книжарниците. И се отделили сме бройки за тях малко, но не много за сега. Ще се опитаме да напечатаме още, но се очаква в началото поне да я има. За малко. За колкото стигне. Колкото, толкова. Да. Допечатка.
Когато. До печатка, когато стане, да. Не... да. Каза се, че декември е много труден месец за това, така че ще видим. Надявам се другата година да има още книги. Габриела Кожухарова пита каква книга би искала да напишеш, но не ти достига сме. Детска книга много искам да напиша. Много обичам, аз от малка така се успокоявах с приказки. Прочела съм всички приказки вкъщи, сега пак си купувам книги с приказки. Продължавам да чета и много искам да напиша някой ден детска книга, но не ми достига нито смелост, нито не знам. Имам чувство, че не мога да се справя с това и не го захващам. Въпросето, но това е книгата, която бих искала да напиша един ден с детски приказки. Добре, а коя е любимата ти детска? О, не знам. Да си помисля. Обичах много Хензел и Гретел, не знам защо, малко я крипим понякога, обаче на моменти, но много си я харесвах като дете. Добре, а Цветомила Димитрова пита какво би казала на хората, според които младите не четат? Какво да им кажа? Много млади не четат, но и много млади четат. Просто това, което искам да им кажа е, че наблюдавайте тенденцията. Преди няколко години само много млади хора изобщо не четяха. Сега има доста по-голям брой на младите хора, които четат. Аз като бях студентка, четях и до сега, чета съвременни български автори, много обичам. Нямаше с кого да обсъдя, нито един автор си четях там си ги. Само аз си ги знаех тези неща, които аз чета. И дори приятелите ми, те не четяха такива неща. Така че сега вече още не е така. Да. И аз много се радвам, че мога да си говоря с приятели, с млади хора за литература, за българска литература, за съвременна литература. Съвсем спокойно. Така че моите хора четат все повече. Нали, няма да казвам, четат или не четат, но четат все повече. Да, това е една от причините, поради които започнах да водя блог, защото нямаше с кой да обсъждам книги. И аз да, имах такъв. И сега сме фащата. Да. Това бяха всички въпроси, доколкото видях. Така че преминаваме към заключителната част. Много ти благодаря, че беше тук с нас. Благодаря за петия брой. Сега накрая ще забрах какво трябва да кажа. Да, отново, благодаря ти за участието. Благодаря ти за участието. Благодарим много на Озон за прекрасното студио, в което сме в момента. Също така... Какво? Да. Не на последно място, благодарим и на ProCredit Bank. И също така искаме да ви напомним, че през 2019 година подновяваме отново нашата кампания Писател на заем. Повече информация за нея може да видите на сайта ни писателназаем.com и също така може да дарите за каузата ни. Пожелаваме ви прекрасна книжна вечер и ви благодарим, че бяхте с нас. Скоро може да очаквате информация за следващите ни предавания. Чао, чао! Чао. Изключваме ли? А сега? Еми, не мога? Може да изчакаш? Не мога! Не мога, вече ми е много жега. Е, сега. Наистина много топ. Много ти благодаря.